Директора на СОУ Свети Паисий Хилендарски, град Кресна, господин Радослав Стойнев. Скъпи абитуриенти, днес е вашия ден. Денят на випуск 2015, част от многогодишната история на нашето училище. За съжаление, никой не може да спре времето. Дойде денят, в който ще чуете за последно училищния звънец. Денят, в който се разделяте с вашите класни стаи. След този звънец и животът ви се променя завинаги. От днес нататък ще бъдете кандидат студенти, кандидат родители, кандидат бизнесмени. Очаква ви истинският живот, в който няма поправими двойки. Знайте, че всичко е било междучасие, а сега започва истинският час за всички вас. Нека вашите мечти се превръщат в реалност, която да ви носи както морално, така и материално удовлетворение. И с това да ви доближава до усещането за щастие. Стремежът към щастието е заложен в човешката природа и той ни кара да вървим напред. Бъдете щастливи в своя нов живот. Навлизайки в света на възрастните, запазете в душите си детското възприятие, умението да забелязвате и да се радвате на красотата, която ни заобикаля навсякъде. И като малък подарък за спомен, една мъдрост, една интерпретация на златото правило на етиката, потвърдена от живота. Никога не постъпвайте с другите така, както не бихте искали те да постъпят с вас. Желая ви от все сърце да откриете, да оцените и да съхраните истинските неща. Приятелството, което се познава не само в беда, но и в радост. Любовта, даваща крила и доближаваща ни до божественото начало. Радостта от творчеството, с каквато и дейност да се занимавате. Бъдете все така жизнерадостни и енергични, упорити и амбициозни в бъдещите начинания. Търсете извора на знанието и нравствеността. И с получените знания и умения съхранете в душите си вярата, надеждата и любовта. Успешен старт в живота и на добър час! Сега Симона Димитрова от 12 клас ще подари 12 балона. 11 на ученици от 1 до 11 клас и 12 на класният им ръководител господин Иванов. Балони – символ на красивите мигове, които тя и съучениците й оставят тук в училище, зад стените на тази и зад физическите стени на всеки един от нас присъстващите. За да съхраним в небето си по нещичко от тях, по един висок, светен и хвърчилен спомен. Аплодисменти!
в който старият знаменосец Ивайло Спасов следва ритуал поздаване на знамето, в който старият знаменосец Ивайло Спасов с асистенти Владислава Вацова и Стефания Иванова ще предаде училищното знаме на новия Симеон Георгиев от 11 клас и неговите асистентки Иляна Дончева и Йоана Златкова. Внимай! За всички класове! 5 крачки назад! Марш! Тогава още 5 крачки. Класове! Равни се! Класове! Мирно! За сдаване знамето на училището! Знамето! Напред! Старият знаменосец. Знаменосец. Сега за прощаване със знамето на учителя. 12 клас напред. Знамето на мястото си, долу, марш! За изпращане знамето на училището, равнение на дясно.
Свободно. Има ли празник без химн? Не трябва да има. Нека зрелостниците днес за последен път чуят химна ни, с усещането, че все още са част от училищната общност. Химн на Сол Свети Хилендарски, текст Борис Сандански, музика Георги Петков. Песента ще прозвучи в изпълнение на хора на училището с ръководител господин Георги Петков, солисти Емануела Колева и Мария Спасова.